Здравейте, приятели! Аз съм Грета и добре дошъл в моя канал. Ако сте се абонирали за мен, защото ви показвам полезни неща, то в момента сте попаднали на поредното видео, в което ще направим един експеримент, защото съм ви обещала, че от време на време ще правим нещо, което съм така предполагам и не съм сигурна, че ще помогне. Но знаете, че винаги преди да ви предложа нещо, първо експериментирам върху себе си. Така че сега ще направим нещо за зъбите, тъй като смятам, че това е супер важно за вашия външен вид и държа много на моята бяла усмивка. Със съжаление пия кафе и ям храни, които оцветяват зъбите. И реших да проуча някакъв натурален, естествен и сравнително евтин начин, който да не обрежда зъбите ми, да не разваля емайла ми, и открих нещо, наречено активен въглен. Нямам идея колко от вас са чували за това, но моето го купих от аптеката. Цената му е 2,55 стотинки и купих това цялото количество. Продава се също и на ампули, но реших да си купя така цяло пликче на прах. Ще направя експеримента 7 или 10 дни, все още да съм решила, ще видя кога ще забележа някаква промяна, надявам се да забележа. Напълно безвредно е, безопасно е, ефтино е и можете да го правите периодично, за да избелвате вашите зъби. Ще видим първо дали ще има ефект. Измивам съм си моите зъби вече. Ще го правя вече преди да си легна. Използвам една четка за зъби, която ще бъде само за това. Първо я намокрям, след което потапям в плика с черния въглен, ако ползвате такъв на ампули или на капсули, и сипвате една капсулка върху четката за зъби. След което ще търкаме 2 минути, изплакваме и ако има черни остатъци по зъбите, ще измия отново с паста за зъби. Така че сега намокрям четката, потапя вътре и мия 2 минути. Здравейте! Се го почистям. Както видяхте, 10 дни, предполагам, че пресветнахте, минаха. Не ви приближих отблизо моите зъби, но пък за това направих снимка. Сега тук някъде може би ще добавя втора снимка. Ако сте гледали видеото до тук, ще видите разликата, която се получи след като 10 дни ползвах избелването на зъбите с активен въглен. Гледайки се в огледалото, определено виждам, че ефект има. Ако вие също сте забелязали, предното видео, което качих, е в средата горе-долу на тази седмица. И там също забелязах, че зъбите ми изглеждат видимо по-бели. Може да го видите, ето тук някъде ще има линк към него. Наистина доволна съм, ако виждам видима разлика. Препоръчвам го с 2 ръце, както казах, сложила съм и вече сте видяли или пак ще видите снимката преди и след. Продуктът е абсолютно безвреден. Много ефтин, както казах, целият този плик, който не съм използвала и половината, струва на цена от 2,55 лева. Надявам се, че се вижда. Отивате просто в аптеката и искате един активен въглен. Освен това, не съм много сигурна дали на вас ви излизат или само на мен, но напоследък във Facebook наистина
малко да... Във Фейсбук наистина напоследък ми излизат доста реклами на кокосов активен въглер за избелване на зъби. Представлява някаква пудра, която е в луксозна кутийка и тази пудра струва 30-40 лема. Същия продукт е като активен въглен, който може да се купите от аптеката, но може да си направите сметката колко по-скъпа е, след като това може да си го направите за 2,50. Както казах, безвредно е, ефектно е, 10 дни. Само трябва да се вземете още една допълнителна четка, защото моята почерня, но си имам и другата, аз я ползвам само за активния въглен. Ако това видео ви е харесало, ако ви харесат подобни полезни видеа с доказани методи и техники, които първо използвам върху себе си, можете да се абонирате за канала ми. Това е знак за мен, че трябва да правя повече такива неща, да откривам повече полезни работи за вас и знак, че ви харесва. Щастливо много към другата седмица. Благодаря ви, че гледате. Може да ми пратите вашите преди и след снимки в инстаграма ми или да ми пишете, ако имате някакви въпроси, както и във фейсбук страницата ми. Благодаря ви, че гледате. Целувам ви и до скоро. Чао!